работа. И цялото ми уважение видях, че си търсиха нещо и искам да ви помогна. Събирам кенчета, в момента нямам работа. Нямате работа. Вие на колко години сте? Ако не е тайна? Карам 72. Ема, вие вече сте на години за работа все пак. Това е професията. Проектант по електроклас, електроинженер. И съм капитан на кораб, 10 браторедиста. Богата история. Да. Вие колко езика знаете? Български, руски, малко френски и малко руски. Чести почитания, искам да ви списна ръката. Вие подслон имате ли? Какво да имам? Подслон. Не, мое. С някой близък си живеете? Да. Ще ви помогна с средства от мен и добри хора. 400 лева искам да дам. Благодаря. Вие сте от добрите хора. Тя живот ще ви спомня. Радвам се много за срещата ни. Благодаря. Много старам, че се запознах с човек като вас. До нови срещи, чао! Благодаря ви отново от сърце, че заедно подкрепяме хората. Всеки, който иска да се включи в доброволческата инициатива, може да го направи чрез линковете, които се намират в информацията на профила.